имаме участници. Мой дисковец. Наш гост от Русия. Това е, след малко ще говоря с него, знам, че е командир на кораб Коник, майстор на спорта по плуване, нека да го аплодираме. Капитан Пагара, бихте ли се представили? Представете се. Име? Леонид. И как къде е по-силно в водата? Нека да аплодираме командира на Братния кораб Коник, който поплува маратона. Майстор на спорта тук е и неговия син. Браво! Поздравление! Продължава да имах и гости от Русия, командира на военния кораб Смолни, Мишин, който успешно финишира. Сега научавам от господин Вилицеков, 60 минути продължават да финишират участниците. И сега аз искам да попитам майстор на спорта по плуване, капитан Толерант Леонид Георгишин. Знам, че той много хубаво да се знае. Той е командир, както разбрах, на военния кораб Смолни, който е тук на ремонт. Господин капитан Толерант, как премина маратона? Много добре се справяте. Виждам, че тук и вашата съпруга и вашия син. Поздравяваме ви и се радваме много, че нашия маратон има това международно участие тази година. Почивайте и да не забравяйте, може да си вземете грамота, панелка юбилейна и разбира се подкрепителна напитка за късно. Ето е една малка пловкиня от FC София, Калина. На 12 години Калина, нека да я аплодирате как смело се качва по стълбата, тя даже не се е запътяла. Калина, поздравления да се представиш на всички нас. Откъде си? На колко си години? 12 години. Много ли е трудно? Средно. Все пак да изплуваш 4 км и половина в море, казваш не е много трудно. Но за първи път ли плуваш маратон? За първи път. Минаш от всички. Нека да аплодираме Калина само на 12 години. Да поплина. Това е сикната майка и треньорка, като стар треньорка. И то треньор е като друг, така че. Продължават да финишират участниците. Браво на всички!